колеги, вижте за какво става въпрос. Въпросната мрежичка от днес, 21 март, посред бял ден, и естествено отива където е мястото, на кладата при другите. Поздрави от Пазарджик! Поздрави от Пазарджик и региона. Да го духат мрежарите. И всякаква долна измет. Гледайте, гледайте. Айде. При другите. Ето е старата клада. Да си правят компания мрежичките. Чисто нова. След малко ще видите да се пече.